мазол или кокошетрън. Здравейте, прекрасни хора! Тази вечер се включвам от вкъщи, защото днес и утре почивам. Чак и аз не мога да повярвам и се извинявам за вида ми. Тя косата ми винаги е разпиляна. Но ще ви говоря тази вечер за мазоли и за кокошетрън. Малко етиология. Изглеждат почти еднакво, но в случая това са две различни състояния на нашата кожа. Кое къде се образува? Ами и двете изменения може да се срещнат и по стъпалата, и по дланите. Какво представлява мазола? Мазолът се образува от постоянното триене и натиск на определено място, благодарение на външни фактори или, може би да го кажем, обувки, неправилна походка, неправилна стойка, изменение на стъпалото и оттам човек стъпва по различен начин и има определен натиск на самото тяло и се образува на различни места, там където стъпалото има най-много тежест и постоянно механично триене, така ще го кажа, вътре в обувката. Тогава се появява мазола. Какво е брадавицата или човешка папилома вируса или кокошия трън? Ето тук почвам да правя сериозна разлика, защото чувам на някои места, че това и мазола, и кокошия трън е едно и също нещо и се лекуват и се третират по един определен начин. Това са две различни състояния, както казах. Първия го обясних, сега минавам към кокошия трън. Това е така нареченото инфекциозно състояние, което се проявява след заразяване на мястото на кожата от човешка папилома вирус. Къде може да стане такова заразяване? Предимно на влажни места, като басейни, сауни и среда, където има влага. То, както казвам, е силно заразно, така че всеки един би могъл да се зарази, ако има, така ще го обясня лекичко, по-елементарно, ако имате някъде някаква цепнатинка, някъде някаква лека раничка и просто минете от някоя баня, някоя сауна, басейн, много лесно може да се заразите от този човешка папилома вирус. И какво ще е проявлението? Ами ще имате нещо като мазолче, много болезнено, и ще има дискомфорт, докато стъпвате и вървите. Да, и двете състояния могат да окажат дискомфорт, защото могат да бъдат болезнени по един и същи начин, но кога имаме и каква е болката при едното и при другото състояние? Болката при мазола е когато се натисне по този начин, като копче, и тогава се усеща болка. Но кокошият трън е много по-болезнен от самия мазол, защото той като се стисне отстрани и болката се усилва драстично. Какво е изменението, което се вижда и при мазола, и при кокошия трън? Мазолът образува твърда коричка, която може да се изчопка, да се направи дупчица и да чувствате леко облегчение, докато кокошия трън, колкото и да го чувъркате, вие ще виждате едни черни точици, които точно те ще са много болезнени. Това са кръвоносни съдчета, които причиняват болката, тъй като мястото е много силно инервирано. Означава, че има нервчета, които са засегнати и по този начин вие усещате болката, защото сигналите заминават по мрежата. Какво се прави в случая? Аз лично избягвам да обработвам кокоши тръни. Защо? Защото, както казах, това е вирусно образование. Мазолите се третират по стандартен начин с скалпел, с клещи, с кюрета, с кой каквото знае и може да направи. Виждам, че много колеги се справят прекрасно с изчистването на мазолите, така че аз няма какво да обяснявам как се изчиства това нещо. То се изчиства перфектно. Но препоръката ми за кокошите тръни е да се ходи на място, където под грижите на медицинско лице да се извърши даден вид манипулация, която евентуално ще ви спаси от последваща рецидивиращо такова състояние, тъй като, както казах, това е заразно и би могло да се разпростре на друго място по стъпалото или по вашите длани и между пръстите или отгоре върху ръката.
Как се справям аз с мозолите? Ето тук е частта, в която аз гледам изключително много на цялата клинична картина на моите клиенти и в зависимост от тяхното физическо и здравословно състояние предприемаме различни видове мерки от отстраняването на мозолите до коригиране на тяхната стойка и до коригиране на тяхното стъпало, вече с изработване и на ортопедични стелки, медицински изделия, които се изготвят при нас в салона. За кокошите тръни подходът ми е абсолютно пак много индивидуален и моята препоръка, както казах, е да се вземе предвид пак здравословното и общото състояние на човека, тъй като много често се налага прием на медикаменти за подсилване на имунната система на човек, за да няма рецидиви при обработката и лечението на самите кокоши тръни. Това е, което мога да кажа аз по тази тема. Как се обработват вирусните брадавички и кокошите тръни? Има различни методи, криотерапия с салицилова киселина, лазерна обработка, но тук вече минаваме към дерматологията, която не ми е компетенция и не мисля да се бъркам точно там. Пожелавам ви страхотна вечер и прекрасни празници от мен. Мен ми е сънливо. Ще ви пусна едно видеице, просто да го изгледате, за да имате някаква представа, кое какво представлява. Ако се вижда, разбира се, ако TikTok не ми го спре.